По разпореждане на главния прокурор Сотир Цацаров започна разследване на причините, довели до големия пожар, който възникна в ТЕЦ Марица изток 2 на 24 юни. В резултат на него изгоря и се срути комина на сероочистващата инсталация в 8-ми енергоблок. Пострадали хора няма. Не са отчетени превишения на стойностите при серния диоксид, азотните оксиди и фините прахови частици. Разследването е възложено на Националната следствена служба. В него ще се включат и разследващи полицаи от Раднево. Вчера след обяд до тъмната част на деня беше извършен първоначалния оглед на место происшествие, а днес продължават други процесуално-следствени действия, като разпити на свидетели, изискване на техническа документация и други подобни такива. С оглед изясняване, обективно изясняване на фактическата обстановка по делото. На този етап не може да се каже какви са причините, довели до пожара. Работи се по няколко версии, както човешка грешка, така техническа неизправност, евентуално допуснати нарушения по безопасност на труда, но на този етап разследването е много първоначален етап, за да можем да дадем някаква окончателна версия или по-точно причина за възникване на този пожар. До разследващите е достигнала информация, че пожарът е следствие на неправилно извършени заварачни дейности. Това нас не ни ползва при самото разследване, тъй като тази информация трябва да бъде събрана под формата на гласни доказателства, а именно разпити на свидетели. При посещението си в ТЕЦ Марица изток 2 в понеделник, министърът на енергетиката Теменужка Петкова благодари на пожарникарите за бързата им реакция, благодарение на която няма пострадали хора и пожарът бързо беше локализиран. Опасността от ситуацията беше, падайки отделните отломки от горящия комин, те не падат вертикално, а някои от тях падаха върху съоръжение в близост и разпространението беше на самото запалване и възможността да стане още по-тежка ситуацията. По случай е образувано досъдебно производство срещу неизвестен извършител за причиняване на пожар по непредпазливост. Наказанието е до 5 години лишаване от свобода.